Случва ли се да кликнеш върху добре изглеждащо видео в YouTube? Гледаш, чакаш с нетърпение момента от тъмнела на видеото да дойде, но той никога не идва. Ето това се нарича кликбейт. И в това видео ще обясня как тази стратегия, която не малко креатори по света все още използват, може тотално да унищожи канала ти. За да може видеото да е по-лесно за разбиране, нека създадем нашия главен герой. Ето го, това е Иван. Той иска да стане ютубър на пълно работно време. Неговата страст е фитнеса, затова той прави фитнес влогове. До сега той е качвал видеа консистентно за половин година и вече е успял да събере някаква аудитория от 5000 гледания средно на видео, но това не е достатъчно за него. Затова му хрумва идея. Скоро ще има фитнес събитие и той има желание да отиде там и да снима. И познайте какво? Крис Бъмстед, който е много известно лице в фитнес сферата, също ще бъде там. Иван знае, че това е много добра възможност за гледания, ако успее да се срещне с Крис Бъмстед. Иван се снима, прибира се, обработва, но проблемът е, че той не е успял да се срещне с Крис Бъмстед. Въпреки това, той решава да фотошопне снимка на Крис Бъмстед и кръщава видеото "Срещнах се с Крис Бъмстед". Ако искаш да работи върху твоя контент и да развивам социалните мрежи, може да ми пишеш налично или да си запазиш безплатно стратегическо обаждане от линка в описанието. Иван качва видеото и всъщност той има много голям успех. Като изключим хейт коментарите, Иван решава да ползва тази стратегия отново и отново и отново, докато нещо странно не се случва. Иван вече не събира гледания колкото преди. Затова Иван решава, че е време да спре с кликбейт стратегията и решава да се върне към старите влогове. Все пак там има сигурна аудитория от средно 5000 гледания на видео. Той почва да качва контент по същия начин както преди, но за негова изненада новите му видеа събират само по 500 до 1000 гледания и така каналът му е много по-зле от преди. Истината е, че с кликбейт стратегията на Ванката му се получаваше добре до известно време, но не след дълго хората вече почваха да разпознават канала му и изобщо не кликваха върху видеята му. Или още по-лошо, някои просто влизаха в видеото за няколко секунди, оставяха хейт коментар и излизаха, което тотално унищожаваше аналитиките на Ванката и алгоритъма не искаше да промотира неговото видео. Също така, по-голяма част от хората, които преди наистина харесваха да гледат Ванката, вече бяха изгубили всякаква вяра в него и нямаха желание да гледат новите му видеа. Благодаря за гледането, надявам се да ти е харесало. Ако е така, абонирай се за канала и остави коментар, за да продължавам да правя такива видеа.